И както вижте, това е епизод на една нова игра, нали, на която ще снимам. Играта се казва Robocraft. Може да се стеглите от Steam. Безплатна е и е забавна. Нали, в играта си правите роботи и както вижте, аз съм се поразвил. И искам да ви покажа, нали, играта. Надявам се да ви хареса и да се стеглите също. Играта е забавна. Супер! Това е в тази игра хората, нали, които имат голямо въоръжение, могат да си го проявят, така да се каже. И както виждате, аз съм със самолет, има също други хора с самолети, които трябва да отстраним, за да спечелим. Съм си подготвил нещо наречено снайпер и аз не оцелих, разбира се, защото съм най-точния с снайпер. Айде бе! Къде са катера и аз не знам. Дай са. Така. Ето. Малко трудно се управлява в началото, аз не съм играл доста време. Съм позабравил малко, но играта е супер. Надявам се да ви хареса. Ех, не можах. И ако сте точни, много ще ви върви. Аз не съм от най-точните, както виждате. Но какво да се прави? И на всеки му върви. Къде избяга този? Та. Мале. Их! Най-подходящия момент. Го изтървах. Дай му. Дай га сега. Излитаме. Падна го избързах. Той човек. Аз не знам какво да кажа, но както вижте, става голяма битка. О, я вижте. Хеликоптер. Но само да няма ракети. Мале. О, видях му сметката. Мале, направо ще ги отрепим. Оцелих го. Пак го прескочих. И както виждате, сега печелим. Причи... Ела тука, бе. Не. Но съм крив с този снайпер, бе. Така, браво, приятел. Есе! Бумнах го. Как се казва? Но самолет е малко големички, е лесна мишена. Пома стреля, бе. Виж ти. Както казах, е лесна мишена. Но не е проблем. Защото се възстановява това, което са ви унищожили. И сте като нови, даже и боята ви възвръща. Може да си боядисате кораба. И това е идеална игра за хората, които имат щур въоръжение. Може да направите каквото си поискате. Буквално каквото си искате нещо
най-смъртоносното и най-страшно изглеждащото роботче за унищожаване, ако мога така да се изразя. Смятам, че на някой от вас играта ще им хареса. И се надявам за това, защото на мен лично много ми хареса играта. Да, както вече казах, играта може да се Да, не се купува играта, бърках се. Играта е безплатна от Steam. И както виждате, аз съм на ръба на унищожението, но може би ще оцелея. Може би. Ще оцелея. Добре. И излитаме. Конкорд излита. Феникса. Полетът на Феникса. Ако сте гледали този филм, гледайте. Ако не сте гледали този филм, гледайте го. Също. Добре. Сега както виждате, трябва да убиеме този приятел. И на един изстрел е. Но няма да го... Какво правим са? Ето това правим. Нещо ми чупиха. Какво ми чупихте, бе? Не, опашката. Какво правена е? Ей, вече съм чисто нов. Бум! Не можах. Мале, какво се случва, бе? Да се умитам от тук, докато съм жив. Вече ще ме ремонтира. Така се взривява, бе. Не можах да го умеря. Ако го бях умерил, щях да го убия със сигурност. Опитваме се да ги удържим. Да не... Почти. Малко остана. Мале. Айде, най-накрая го цапнах със снайпера. Момент да обърнем. И да му разкажем играта. Добре, то сумря. Кома стреля, бе. Учиха ма. Ясно. Добре. Вече не е жив. Кома стреля пак, бе. Ела тук, бе, джудже такова. Пак се умнах тук. Направо ги размазахме. И да, спечелихме, хора. Аз имам 3 кила, 5 асиста и 0 умирания. Както виждате. Тази игра не играя от доста време, но някой... Охо! Това е много яко, това е много. От апдейта на игрите. Колект. Добре, да изиграем още една игра. На Battle Arena пак. Долагам аз. Ожеднях толкова с говорене. Какво да направим? Кой е този, бе? Нека приема.
Ой, да, някой знам. Сам. Чакаме. Ето намерим. Трябва да си на иконката на робота. Има време. Мапа е различен. Надявам се този път да спечелим. Добре. Спауна ни. Ей! И излитаме. Яко. Така, нека набера височина. Нека се дигна високо в небесата. О-о! Не! Няма ми го снайпера. Лошо. Какви са ти оръдия, бе? Ето, убиха ме. Ти оръдия са много мощни. Трябва да си ги купа. Нека си отмъстим, хора. Какво ще кажете? Отмъщение! Ей! За малко. Карай. Мри, бе! Мале, стреляме. Снайпер. Огън! Така. Стига, бе! Да, бе, майна. Това много лесно така. Но, няма да се разбереме тъй. Ела ти тук. Чекай, аз имам снайпер. Лък. Бум! Ей! Айде. Ко стана, Нещо нямаш двигатели, Трябва да заредим енергията. Няма да стане моето момче. Няма да ми се измъкнеш толкова с лесно. Айде, убийте го! Как е? Не е честно! Къде са боснах, бе? Ко стана, бе? Ракета ли, бе? Издигай! Добре, ще оцелея. Жив съм. Ай, надолу. Добре. Жив съм. Къв му цапнах в задницата. Хисти ви, бе. Честно. Не стърварал съм от дейтите. Добре. Коста, бе! Леле! Мале, майко! Отиваме на битка. За България, както казвам. Бум!
За България! Айде! Падай, бе! Чичка! Бум! Айде! Няма да ми се измъкнеш, ела така. Не бе! О, как го цапнах. Ох, то снайпер помага, е. Къде е паднал, бе? Убийте го, бе! Така. Добре, това ще е по-дълга битка. То се вижда. Ох, майко. Пак ли тозе? Не е честно. Измамници. Да, 0 кила. Те се ми взимат киловете, май на бахти. Постоянно ми взимат киловете. Не е честно. Какво да е? Чао, приятел. Добре. Край. Коста пага, майна! Стига, откъде, бе? Вах ти точните оръжия. Завой, завой, завой. На ти, бе! Ти кой ще стреляш, бе? Ко? Па ме учиха снайпера. Пак тос. Ех, значи. Ще отидем топ. Нищо. Направихме достойна битка. Бум! Да, те дойдоха 50 000. Стига, бе! Мама му стара! Ще ти я... мамка му. Убий ти ги, бе! Тая яко, това ма кефи. Това ма кефи. Това хеликоптерче. Къде са заби, той не знае. Излитаме! Ай, то слима таки с пушкала, бе.
Не му мръдна. Не мога да мръдна. Ама, каква е тази простотия, бе? Как ще не мога да мръдна, бе? Мама му стара, как, бе? Их, майка ти стара. Ти нечестното. Не гледайте, че псувам. Едно съм се, кога направя. Случва са. Това е доста бронирано. Какъв бах ти огромен двигател. Досвам се, кога направя? Нямам много силни нерви. И досвам си. Чакай, имам идея. Давай. plutonium reactor is under attack. Your team has captured the middle fusion tower. Your fusion shield is now active. The plutonium reactor is under attack. A player has disconnected. Your respawn times have been reduced. Уф. Сега не знаят, че мълчах. Врем, убих един. И то с мощните пушкала. Мама му. Така де. Ех, той има щитове, бе. Добре. Давайте в офанзива. Трябва да им превземем кулите. Мале. То са покрием, а няма да се измъкне. Той чудо много здраво, бе. Долна! Корна! Пак му отиде опашката. Добре, защо нищо да завива? Дай му, бе. Много опасни тия чудеси, бе. Хубаво, бе. Трябва да си купа тия чудеси. Си чупиха нашите. Явно няма да се дадем без бой. Както нашите на шипка. Няма да се дадем без бой. Няма да се предаваме. Оу, как го цапнах. Не, че му направих много нищо да има. Идвам, пич, ще те спаса. Ти живее, бе. И набелязала. Пак ли?
То път поне мога да завивам. Леле. Леле. Леле, леле, леле. Майка ти стара. Ама съм хитара. Ама и той. Ще те убия, бе! Ще те убия, бе, свиньо! Спайдермен. Айде, пак. Еми, ще паднеме. Като гледам. Защо? Чакай, коя е чупена такова? Ну ти е пустак! Ти кой ще бяже, мухло? Така. Вече е наш. Ой, още нещо. Заповядай. На. Пак ме набеляза. Там свик. Бум! То падна, дет ни трябва. Айде, умря, чо! Ета мухло! Лаве, лаве! Наве! Их избягал. Ама аз па ще го убия. Върнах ти го. Ще паднем, ама какво да се прави? Поне беше супер. Но ще го презима малко това самолет. Да си почине така. Да отбранявам тук. Ще кацна. Кацнахме. Няма ли задна? Трябва да сложи отзади. Чакай. От тук. Ще ми се тъмни енергията. Пак. Снайпера. Ето. Бум! На колко процента? Две купчета. Но той не да връщам. Бум! Направо го разгубих. Отново станах на 5 кила. Убил съм го! Хубаво. 5 кила. Аз съм на второ място. И както и да е, това ще е всичко за този клип. Абонирайте се за мен, дайте палец нагоре, коментирайте този клип. Сваляте си играта, ако я харесвам. Супер! Това е едно ново оръжие. Яко, ще го използвам. И както и да е, това беше всичко.
мен. Надявам се този клип да ви е харесал, ако е така. Абонирайте се за мен. Дайте положителен вод за този клип. Но преди да кажа, това беше всичко. Ще ви покажа тук, нали? Можете да играете, тук да си тестите робота, тук на синглплеер да се поупражнявате. Дент мъч излезе наскоро, Battle Arena трябва да отключите, да имате достатъчно голямо ниво, да пит сте един срещу всеки за себе си, а тук като умрете не ви възражда, нали? Набързо го обяснявам това. И както и това беше всичко от мен. Надявам се това видео да ви е харесало. И както казах вече, абонирайте се, харесате клипа, оставете коментар и до следващия път. Чао, чао!